Виждате умален модел на новоизобретената синергична двуроторна ветроенергийна система. Тя има два ротора, монтирани един на друг на общо вертикална кула. Горният ротор, наричан общ стартов ротор, се върти при слаб вятър, а долният ротор се върти по-бързо при по-силен вятър. А сега ще включа вентилаторите на слаб вятър и се вижда как горният ротор, стартов ротор, който се върти, и той увлича по аеродинамичен път и основния ротор, който се върти много по-бързо от горния ротор.